Телевизията Евронюс България. Това са минутите за икономика. Днес ще сравним два подхода на държавата. Подходи, които всъщност насърчават зелената енергия, соларни централи за домакинствата, за бизнеса или мегапроекти от соларни панели в полето. Ще си поговорим също и за други проекти, отново с зелена енергия. Този път обаче във водите на Черно море. Отговорите на всички тези въпроси за българската енергетика ще потърсим от доктор инженер Димитър Белелев и основател на Амон-Ра Енерджи и разбира се много други длъжности. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Да започнем с двата подхода, с които дори обсъждахме до последните минути в предварителния разговор преди това интервю. Соларни централи като мегапроект или малки соларни централи и панели на покривите на домакинствата. Кой от двата подхода всъщност е по-правилен за зеления преход? Има ли един от двата подхода, който отчетливо носи повече минуси, а другия повече плюсове? Кой е по-правилен, зависи от коя гледна точка гледаме нещата. За инвеститорите, големите инвеститори, естествено те търсят големи проекти, защото по-лесно се управляват, по-малко струват и така нататък. Ако ме питате от гледна точка на обществото и от гледна точка на системата, категорично малки проекти и не е въпросът дали са малки или са големи, но те трябва да бъдат там, където се потребява електроенергия. В момента в България правилото за строителство е не къде трябва, а къде си се договорил с съответния орган да инвестираш и да се свържеш към системата. Всъщност никой инвеститор не се води от това къде би трябвало да бъде, а къде може да се включи. Това е първия ми довод. Втория довод е да погледнем една Германия, където има по памет 55 гигавата мощности. В България очакваме да станат примерно 5 след някоя друга година. И допреди няколко години там почти нямаше големи централи. Всичките бяха такива, които са на покриви, ако говорим за фотоволтаици, на предприятия до тях и така нататък. Така че отговорът е категоричен. Добре, кое в България тази пречка или тази бариера? Все пак знаем, че има програма за фотоволтаици за домакинствата. Направих с различни промени. Кое все пак спира българите да имат такива централи? И всъщност има ли дори такава пречка или по-скоро големите проекти са по-атрактивни, а малките електроцентрали за домакинствата вървят паралелно с тях? Много са, комплексни са причините. Първата причина е, че законодателството ни не беше готово и държавата като цяло за този бум. Въпреки, че от доста време се знае, че има зелена сделка, че тя трябва да се реализира по някакъв начин и така нататък. И всъщност на големите инвеститори, концентрирайки в себе си по-голяма финансова сила и интерес, им е много по-лесно да се присъединят, отколкото на един малък инвеститор, който след няколко неуспешни опита, на него това не му е кор бизнес, нали? Той го ползва за подпомагане на основния си бизнес или за подпомагане на семейния си бюджет и той фърля пешкира, образно казано, докато големият инвеститор за него това е бизнес и той пробива по-бързо. Второто нещо е, че държавата реално няма никаква политика. А каква би трябвало да бъде политиката? Преди доста време, значи тези неща, които ви казвам, не са закъснели, могат да се направят и утре, и днес, и така нататък. Трябва да се... Каква е най-добрата схема на работа? Да се определят зони, където е лесно присъединяването и тази електроенергия е необходима да мек се потреби. По този начин, като знаеме къде са тези зони, инвеститорите биха могли да се ориентират, биха могли да се направят търгове, да се направят тези инвестиции и оттам нататък за всички са ясни правилата на играта. Може би трябва да дадем няколко примера. Коя зона е подходяща и коя не е подходяща? Примерно то, където са големите потребители. Една зона около София. В София в момента колкото и мегавата да се инсталират, те ще потънат, в кавички в потреблението на София. Има едно изчисление, което показва, че около 500 мегавата могат да се сложат по покривите на София. Това е супер. Веднага отпада необходимост от пренос, необходимост от балансиране, необходимост от инвестиция в трансмисия на тази електроенергия. Това е един от най-големите проблеми, че когато тези централи са далеч от потреблението, се губи известна енергия по време на преноса. Губи се огромна енергия. Първо се губи за транспорта на тази електроенергия, второ се губи за самото и балансиране.
Трето, трябва да се направят инвестиции за самото подсигуряване, тъй като ВЕИ-тата, особено фотоволтаиците, са по-трудно предвидими и ако има внезапно спиране, представете си една централа 100 мегавата, изведнъж пада на 20%, нали, ти трябва да си готов от някъде да я подкрепиш. Нали. Така че това е нещо, което държавата все още не е късно да го направи. И трябва да го направи, защото аз ще ви кажа какво предстои. Балканите, тук сме няколко държави, които сме свързани вече. Една ценова борса сме, ако не сме, скоро ще се свържеме, примерно с Сърбия и с Македония. Значи ние, България, Румъния, Гърция, Сърбия, Македония, Косово, Албания, всичките в момента бурно инвестират в фотоволтаици. Те ще работят по едно и също време. Химера е да си мислиме, че ние бихме могли по някакъв начин тази електроенергия да я балансираме чрез акумулаторни и батерийни системи. Това е за мен абсолютно технически невъзможно. Безумие да мислиме, че може да се направи такава мрежа, която да позволява тази електроенергия да се трансферира до Западна Европа, примерно до една Германия, където потреблението е изместено часово с час или с два. Така че ние сме изправени пред това на този пазар да има свръхизлишък на електроенергия по едно и също време. Какво следва? Какво трябва да направи България тогава? Може би като по-предвидима енергия, като такава, която не по едно и също време на ден да дава електричество, може би трябва да залитнем към вятърните електроцентрали или може би някакви други балансиращи мощности. Каква е вашата... Ще кажа и за това, само да довърша първото за фотоволтаиците. Значи, там трябва да се стимулира изграждането на такива, освен да се определят зони, да се стимулира изграждането при консуматорите, било то фабрики или частни домове. В момента това нещо е много трудно. Финансовите стимули, които се предлагат, са изключително недобре структурирани. И аз това мисля, че и с вас сме говорили още преди да излезе програмата. Тогава казах, че тази програма е безумие. Тази, която е за гражданите и за фирмите. Тогава като че ли останах неразбран. Нали? И практиката го показа. Няма усвояемост. Демек, проектите, които са кандидатствани, са по-малко от парите, които трябва да се усвоят. Обикновено по европейските програми е 5-6 пъти повече проекти, отколкото пари. Така че това нещо е ясно, че държавата или няма интерес, или някой друг няма интерес, или ние като общество не разбираме проблематиката. Така че това е първото нещо, което трябва да се направи. Да се фокусираме върху централи, които да са при източника при консуматор. Второто нещо, което трябва да се направи е система за балансиране, тъй като излишъци при всички положения ще има. Ще се повторя, химера е да се мисли, че ние бихме могли да го направим това с батерии, тъй като тяхната функция всъщност е спомагателна. Да, тя трябва да ги има в определени количества, но те пак трябва да бъдат не в полето сложени батериите, а там, където е потребителя, за да може тази електроенергия, която той произвежда, да я съхрани и след това да я потреби, а не да я вкара в мрежата. Вкарана на електроенергия в мрежата е загуба. Загуба за пренос, загуба за балансиране, загуба за секюризиране. Така че това нещо е второто, което трябва да се направи, а именно пак да се стимулира слагането на батерии при консуматора, а не при производителя. Нали, ще ви дам пример. Сега пак чакаме всеки момент да излезе програма, която да стимулира, ти имаш фотоволтаичен парк, да сложа там батерия. Какъв е смисъл? Не е ли по-добре тази батерия да сложим при консуматора? Ти си консуматор, сложи си батерия, така че да агрегираш тази електроенергия, когато тя е ефтина и да я ползваш, когато е скъп. Защо трябва да бъде при фотоволтаичната инсталация? По същата логика, защо трябва да бъде само при фотоволтаиците, да дадат тогава и на другите производители на електрическа енергия. Въобще е така, че нещата не се домислят много добре. Третото нещо, което трябва да се направи, са именно тези инвестиции в други видове възобновяеми източници, като вятър, като вода. Нали, сега ще ви кажа, че България
Това мисля, че пак сме го коментирали. България и Гърция сравнени. В Гърция има с около 20% повече хидромощности, отколкото в България. То става въпрос за язовири и за ПАВЕЦ, нали така? Това става въпрос за инсталирана мощност на хидроцентрали. С около 20% са повече. Производството им, мога да бъркам в църквите, около 25% повече. Те произвеждат хидроелектроенергия, отколкото ние. В Гърция вие река виждали ли сте? Там виждаме само море. Което означава, че въпреки, че те имат доста по-лоши дадености, са много по-добре организирани от нас. Няма да говорим за Румъния, която е в 7-8 пъти повече, около 5 пъти, да не преувеличаваме, около 5 пъти е по-голямо хидроелектроенергията, отколкото в България. Вървим към края на нашия разговор. Бих искал да обсъдим още една тема в оставащите секунди до края на интервюто. ПАВЕЦ Чаира, какво се случва с него? Да, той трябва да бъде ремонтиран, обаче някак си беше ли стравана на временната профилактика и ремонт на съоръжението? ПАВЕЦ Чаира е тема, която в няколко секунди трудно може да се. Това часове, може би дни трябва да се говори на тази тема. Какво се случва, аз не знам, и в България като че ли са много малко хората, които знаят. Ако имаме 2-3 секунди, ще ви припомня историята на строителството на ПАВЕЦ Чаира. То е построено от Тошиба, възложено от българската държава с 4 съоръжения, 2 от които са построени от Тошиба, 2 от които са построени с помощта на български фирми, като това е било част от договора. Ще почва експлоатацията на централата. Не е тайна, министъра го каза, че всъщност причините за повредата на тази централа са неправилна експлоатация и неправилна поддръжка. След като има такава неправилна поддръжка и неправилна експлоатация, трябва да се замислиме дали и сега като ремонтират пак няма да стигнем до това положение, но това го оставяме на страна. В момента се върви към някаква рехабилитация, която е доста ограничена информацията за нея. Аз лично не разполагам с такава. Нито една българска фирма, или поне аз не знам, от тези, които са участвали в строителството и изграждането на тази централа, не са поканени. Тъй като и една от нашите фирми участва, Централна енергоремонтна база на времето, в монтажните работи, в целият обем, даже при нас все още има документацията на тази централа, забравена в времето и така нататък. За да имате документацията, в момента се прави рехабилитация, никой не ви е потърсил. Това не е грешно, че не са ни потърсили нас, ама те като че ли не са потърсили никой. Това е мое мнение. Каква е причината за това нещо, не знам. Може би да няма доверие на български фирми. Въпросът е, че сега ще дойде някой отвънка, ще се направи нещо и след 5 или 10 години, когато е необходимо пак някаква ремонт или рехабилитация, пак трябва да каним външни фирми. Демек и бизнеса, и парите, и ноу-хау отива навънка, не остава в България или поне една част от него, което според мен е глупаво. Тема, която със сигурност ще продължим да следим, особено когато става въпрос за ремонт и рехабилитация и за български пари, които всъщност отиват за добро или за лошо при чуждестранни фирми. При нас беше Димитър Белелиев, а вие останете с програмата на Евронюс България.